Здравейте! Представям ви за продажба този двустаен апартамент, разположен в комплекс Aspen Golf. Апартаментът е напълно оборудван и обзаведен, готов за отдаване под наем или за лично ползване. Банята е оборудвана с вана, тоалетна, мивка, огледало, бойлер за топла вода. От коридора се влиза директно в всекидневната. Има обзаведена кухня с малък хладилник, мивка, фурна с котлони, абсорбатор. Имаме маса за хранене за 4 човека, 2 дивана. Диван отсреща се разтяга. От апартамента се разкрива хубава гледка към Пирин планина. Изключително слънчев и светъл апартамент. Спалнята е оборудвана двойно легло, нощни шкафчета, двоен гардероб, скрин. Спалнята се излиза на балкон с масичка, с 2 стола и също така с хубава гледка към планината. Апартаментът е с обща площ 67 квадратни метра. Таксата за поддръжка е 13 евро на квадратна година и включва ползване на спа център. Спа център включва вътрешен басейн, външен басейн, сауна, парна баня, джакузи, фитнес. Комплексът работи целогодишно. За повече информация не се колебайте да се свържете с мен.